Националната агенция за приходите започва масови проверки на майсторите, които извършват домашни ремонти без да декларират това. Агенцията наблюдава дали работниците отчитат коректно приходите си. Причината – анализ на риска в този бранш показва, че при над 60% от ремонтите и подобренията в дома, майсторите не предоставят финансов документ за получените пари. Те са длъжни да издават касови бележки, когато плащането за извършените от тях услуги е в брой, с дебитна или с кредитна карта. Темата предизвика и реакцията на председателя на ДПС Ново начало. Делян Пеевски призова НАП да погледне към крупните данъкоплатци, олигарсите и големите корпорации, за да гарантират приходите в хазната и оттам сигурността на публичния бюджет и на хората.